Здравейте, днес имаме специален гост, който се казва Неделю. И играем Boss Defeat 2 в Simplecraft. И мислим сега да започваме. Елате... Аз не влизам първи. Още от сега ви казвам. Аре, биете стренчка. Бой. Заби малко. Аз съм третия. Аре, бой на уидъра. Къде е той? Те сега се спал някъде. Не го виждам. Тя се спалне. Няма ли табела, бе, човек? Къде? Трябва да се спалне. Ето тук трябва да се спалне, тук. Трябва да се спалне някъде. А той уитъра вчера като ме метна, ме качи там горе, ме качи и ме уби. О, фари на другия бос тук явно няма.